Някога чудили ли сте се кои канали правят най-много гледания в българския YouTube? И кой е видът контент, привличаш най-голяма аудитория? Когато ви задам въпросите така, сигурно първите неща, които ви излизат на ум са Слави от The Clashers, The Andy Studio, Антилопата. А за контент най-вероятно си мислите класации заради Слави, 24 часове простоти, пранкове, челенджи и общо взето този тип детски видеа. Ами грешите! Почти. Това, за което участие сте прави е, че да, детските видеа привличат огромна аудитория, но не мисля, че говорим за едни и същи детски видеа. Говоря ви за канали като ето този тук. Никога не сте чували за него, но има 170 000 абоната и на клип прави между 500 000 и 1,5 милиона гледания. Боже, Господи! Защо не ги правя и аз тия гледания? Напълно си ги заслужавам. И си казах, добре, нека разгледаме малко тези канали. Да видя къде и аз бъркам, майка му да е. Хей, аз съм Маргаритка. Какво става? Както виждате добре, аз съм Цвете. О, така ли? Добре, че ми каза. Иначе щях да си помисля, че са изпражнения. Най-много обичам всички да се усмихват и затова винаги намирам начин да ви развеселя. Казват, че съм специална, защото мога да пея, говоря, танцувам и много други неща. Абе, да, какво ми се фука, бе? И аз мога да правя много неща. Мога да... Ето как да се къпем. 6,3 милиона гледания. 6,3 милиона гледания! Няма никакъв проблем. Явно просто 6,3 милиона българина не знаят как да се къпят. Нека и аз видя как да се къпят. О, Боже, Господи! Какви са тия изроди, бе? Това не са земни създания, това са същества пратени от ада, кълна се. Това ли гледат децата в днешно време? Нищо чудно, защото после се депресират и стават долни наркомани. Здравейте! Не мога. Добре ли си поиграхте навън, деца? Много добре! А на какво играхте? Карах ролери чак до далече. Ехе, чак до далече ли, бе? Аз пък вчера ядох до... Яде. Аз карах колело чак до по-далече. Добре, да никой не пука. Но сте еднакво изцапани. След игра такава дива, всеки в банята отива. Кой е първи? Аз! Чакай! О, това звучи яко. Защо марякате го? Само на не вземе да се развява, чепай сега. Защото не съм гей, брат, съжалявам. Няма да го лапна. Щом си тичал от зарана, душчето пусни от крана, цял полей се с вода, с сапунче в ръка. Цял полей се с вода, с сапунче в ръка. С шампуан или във вана, пръска. Това беше невероятно! Най-накрая знам как да се къпя! Благодаря ти, Маргаритке! Бог само здраве и щастие да ти дава! А ти, Мими, кога ще се изкъпеш? Давай, Мими, ай малко по-сериозно, какво е това? Хайде в банята! Да, давай, Мими! Чао! В банята сме! Чао, ле? Как така чао, бе? Как така чао, бе? Исках да видя Мими как се къпе. Добре, това вече беше бахти простотията, честно. Видяхме пича как се търкаше гол, ама пичката не можахме да я видим. Това си беше чист сексизъм. Аз искам да видя как Мими се къпе. Искам да видя как хората с пишки и хората с вагини имат еднакви права. Искам да видя Мими как се къпе. Ако има видео, което някой ден ще ме вкара в затвора, това е. Та, видяхте този канал, който ви показвах. Абонатите не са нещо вау. Гледанията просто няма да ги коментирам, защото не искам. Нека сега ви покажа един друг канал, който е с малко повече абонати. А говоря ви именно за Hey Kids, детски песни и техните 750 000 абоната. И най-гледаният им клип има 45 милиона гледания. Български клип има 45 милиона гледания. Топ, тази лойка всеки трябва да го знае този канал. Не, знаете ли поне? Изобщо няма да се разберем така. Вече ми е ясно кой контент привлича най-много аудитория в българския YouTube. Затова и аз почвам така. Трябва да направя така, че клиповете ми да примамват деца. За целта
Първо, правя клиповете колкото се може по-цветни, защото, както знаем, цветовете привличат децата както лайната мухите. След това, децата се кефят на анимационни герои. Затова просто ще наслагам тук по екрана някакви анимационни герои, които ще бъдат моите нови приятели. И да, остана просто да направя и тъмнело по-шарено така. И готово! Мисля, че вече лампетата трябва да натискат subscribe бутона като луди. Между другото, 15-те най-популярни видеа имат повече гледания, отколкото е населението на България. Бебе акула, ду-ду-ду-ду-ду-ду, бебе акула, ду-ду-ду-ду-ду-ду, бебе акула, ду-ду-ду. Бебе акула. Бебе акула. 780 хиляди гледания, 1100 лайка. Бебе акула! Какво ни ме наред с лицата, бе? Що изглеждат все едно са на 3 и на 53 едновременно? Направи ми тортичка, направи я бързичко. Месия, точия и я изложи за Ани и за мен. Между другото, просто е така да ме питам, някога виждали ли сте видео с 800 хиляди гледания и 498 лайка? Абе, не знам защо, ама тук нещо ме намирисва на фейк абонати. И основната причина за това е, че има канал с 700 хиляди абонати, за който никой никога някак се не е чувал, и че имат видеа с милиони и половина гледания и 100 лайка. Как става тази работа, брат? И разбирам, първата работа на бебетата, като се пуснат клипа, не е да смажат този лайк бутон и да натиснат към банката, ама 800 хиляди гледания и 400 лайка. Главата ме не може да го поверя това нещо. Абе, знаете ли, какво този канал е тъп? Аз как да ви го покажа просто заради абонатите и гледанията, обаче качват само някакви тъпи песнички, брат. Те сигурно повече даже са копирайтнати. Ако това видео е копирайтнато, отивам и избивам мимито, брат. Мимито ще умре. Да, това е. Ако това видео е копирайтнато, Мими, идвам за теб. Маргаритка е по-интересна. Искам да гледам нея. И най-вероятно Маргаритка не прави видеята си, за да им се кефят 20 годишни кочове, ама на мен пък ми харесват. Май да или не. Мънки! Здрасти, Мими и Биби! Какво правите? Вече нищо. Развали думичката на Биби. Та шипа на маймуна! Биби, ако маймуната те дразни много, само ми казваш и идваме и чупя носа. Все пак дамата с теб се къпахме заедно, голи, което на практика не прави братя. Така че, братчето ми, имаш ли проблеми? Батко ти е тук, за да ти помогне. А и не знаем как се пише. Кое не знаете как се пише? Маргаритки, тъпите ти лапета не могат да пишат. Моля те, научи ги нас шибаната азбука. Защото заради такива келеши като тях, България процента на неграмотните е толкова голям. Хайде сега, деца! Маргаритка ще ни изрежда буквите от азбуката, а ние ще казваме думички, започващи със съответните буквички. Буквичките учим с песничка една, всички подредени в азбука така. А, Агне! Б, Балкон! В, Влак! Г, Гъс! Д, Дурмео! Е, Елен! Ж, Шапка! З, Змия! И, Игра! и кратко. Йо-йо! К, Калинка! Л, Лимонада! М, Менгеме! Н. Добре, стигат не толкова буквички за днеска. Да научим частите на тялото! Нека да не ги все още. Малко ни е рано за това. О, здравейте! 1, 2, 3 и после... Маргаритка трябва да ми помогне за цифрите. О! Разбира се. 1, 2, 3. Номер 1 си ти! 4, 5, 6. Ти си добър шест! Имаш ли парички да
мозги на всички превършли пари, Добре, айде сега вече с тия видеа, защото наистина вече не знам, промиват ме мозъка докато ги гледаме, не знам дали ги гледам заради видеото или просто защото са ми интересни. Естествено да кажа, нямам нищо против тези канали, няма нищо лошо в видеята, които правят. Лошото според мен са родителите, които просто се зарязват децата да си ги гледат тия клипчета и не се занимават с тях. Защото аз така си обяснявам тези гледания. В смисъл, детето постоянно пуска, спира, този клип го гледа по 20 пъти на ден, седи си, техните не му обръщат внимание и то лапто няма какво да прави. И сега разбирам, че в днешно време родителите може да са много заети. Майката да работи, да готви, бащата да работи, той да издържа семейството, да бие жена си. Но все пак не мисля, че YouTube трябва да е детегледачката. Защото вие като му дадете телефона или таблета на малкото лапе, то като по цял ден прави това и с времето това му се изгражда в психиката и като порасне няма да иска да се отдели от телефона или компютъра. И освен това исках да ви покажа и колко е странна ситуацията с тия канали и тия абонати. Как може канал с 700 000 абоната в България никога да не е чуван от никого. Което нали малко ме навежда на мисълта, че може би тия абонати са малко фейк, защото те лапетата не лайкват видеята и не ми се вярва и да се абонират. Ама това е друга тема, която не ме е бъркал особено. Това беше от мене. Аз ви оставям и отивам да гледам следващия туториал на Маргаритка, защото след като вече ме научи как да се къпя, как да броя и да ме научи на азбуката, е време да изгледам туториала как се прави полов акт. Така че, айде... Чао! Някога чудили ли сте се кои канали правят най-много